И очакваме един мотивиран отбор, компактен, дисциплиниран тактически отбор, който разчита много на статични положения, който чака своите шансове. Въобще чака ни една сериозна битка. За мен е важно отбора да излезе мотивиран, съсредоточен в матча. Мисля, че това, което свършихме в подготовката като работа, не беше малко. Мисля, че сме подготвени за този матч. Мисля, че няма въпросително какво става. Наистина има трима човека, които не са с нас, но това е нещо нормално в футбол, които са контузени. Не са готови за този матч. Аз казах с първи отговор, може би не е добре, достатъчно преведено. Очакваме един добре организиран тактически, много дисциплиниран отбор, който играе доста агресивно, разчита много на статични положения. Въобще за мен е един много, много добър отбор. Главата ни трябва да е чиста и трябва да мислим по 90 минути, това е ясно, но съвсем други неща ще търсим, освен само тая хитрост. Аз ще отговоря много клиширано на тия въпроси, за да не изпадам в подробности, да не казвам имена. Подхождаме в зависимост от това с какъв противник играем и изхождахме в подготовката, ако визирате тия мачове, че ние за първи път можем да подредим отбора с оглед на това, което разполагаме като кадър, по наше виждане. Тъй, че ние едва ли можем да правим кой знае какви промени и какви ротации, но имаме една сигурност за утре. Не, пак ще ви помоля, нека в аз не обичам на такива на пресконференции да споменаваме имена, още повече пред медиите, да критикуваме или да хвалим някой. Това е хубаво, че има футболисти, които могат да бъдат използвани на няколко позиции, но сами разбирате, ако сега коментираме Мартин Ренов или нападателите, всички момчета, които бяха на подготовката, мислят, че се влагаха максимално, той е един от многото. И доколко е готов да участва и колко минути, може би още утре ще се види. Но аз не бих го отличил само него. Точно обратното, малко по-други очаквания дойдох, тъй като аз съм сравнително нов в този клуб. Това, което видях като работа, свършена от отбора, ме задоволява на този етап. Това, което и Живко наметна, желанието да се докажеш, желанието да продължиш напред, колко си подготвен също ще бъде значение, но аз ми харесва това мислене, тъй като той изразява мнението на много от футболистите, да се мисли не за груповата фаза от сега или за шампионската титла, а за тренировката или за матча утре. Нека така да мисля, че ще е по-добре, но като цяло желанието да се докажеш и желанието да постигне клуба или отбора нещо по-значимо, ще бъде от значение в тия два матча.